забавения. Той, така че не много шансове за изява за Лукас Сантана. Днес обаче ще видим как ще се справи той срещу Арда. Двата отбора са седи. Обаче за Борислав Цонев да центрира, предпочета той да не го прави с първото докосване. Лъжливо движение и след това подаване, което е абсолютно прецизно и на главата на Чинонсо Офор, който имаше нужда от 5 минути футбол, за да запише и дебютното си попадение с фланелката на Арда. Мечтано начало за Чинонсо Офор на чело на нападението на отбора от Кърджали. Както ви споменах, привлечен през зимата, за последно играл в американския Монреал. Преди това също с кариера в Съединените американски щати. Тепърва и той, вярвам, трябва да се напасва към изискванията на родния футбол. Изглежда е свикнал с обстановката в Кърджали. Свикнал и със своите съотборници, след като много малко и... Цонев, хитър замисъл от Цонев. Чинонсо Офор може да завършва. Твърде малък стана обаче го в даден момент и предпочете да търси подаването. Ще успее да отправи поне точен удар. Чудесно подаване иначе към Чинонсо Офор. Оттам насетне изпусна момента, в който той сам да завърши най-логичното. Последва подаване успоредно на гол линията. Надясно за Вячеслав Велев. Велев може да центрира и го прави. Пас е за Октай Юсейн на близката града. Той успя да върне малко по-назад към минута на двубоя. Коконов не успя да отигра, което от друга страна остави възможност за Велев да го направи. Центриране на Велев. Александър Колев блокиран от Милен Стоев. Джунейтели завършва. Много силен изстрел от Джунейтели, обаче колкото и сила вложи в това си изпълнение Джунейтели, толкова и липсваше точността. Обаче за сега ще пробва нигериеца да продължи престоя си на терена. Още веднъж пък ние виждаме невъзможността на Иван Коконов да отиграе и оттам насетне. Така 1948 Николай Киров бе начало на този отбор и Лудогорец отново успява да победи, а пък в този момент Крумовград изравнява резултата. Минутата е 29-та и с първия си точен удар в двобоя гостите стигат и до... Така 1948 Николай Киров бе начало на този отбор и Лудогорец отново успява да победи, а пък в този момент Крумовград изравнява резултата. Минутата е 29-та и с първия си точен удар в двобоя гостите стигат и до попадение. Вячеслав Велев е човек, който успя да се разпише. Твърде елементарно оставен Вячеслав Велев. Доста комфорт на действията. Чудесна възможност за него, с която да успее да завърши. Нищо не предполагаше да се стигне до чак такива проблеми за Арда в тази ситуация. Нападение развило се от ляво и Димитър Тонев и Джунейтели включени в разиграването. Технично подаване от Димитър Тонев към Джунейтели. Оттам насетне едно докосване от Октай Юсейн, което прати топката на пътя на Вячеслав Велев. Без изобщо да се колебае в тази ситуация, Велев пък успява да завърши. Октай Юсейн с асистенцията не успя да комбинира своя съотборник. Лъчезар Котов пресече подаването. Възможност сега за Иван Коконов, който е на много добра позиция. Може ли да завърши точно Коконов? Отговор е да. Второ попадение за Арда. В 40-та минута контратака на домакините завършва с попадение, само че и с вдигнат флаг за засада на Иван Коконов. Озовал се на върха на нападението. Опитният футболист успя да завърши. Направи го по добър начин. Въпросът е дали Лукас Сантана покриваше засадата или Иван Коконов беше в нередовна позиция. Със сигурност доста любопитен момент в края на първото полувреме. А ние с нетърпение очакваме прегледа на ситуацията от ВАР. Очакваме и линиите, които да ни уверят дали Иван Коконов в действителност е в положение на засада. Такова беше отсъждането на терен на асистента Георги Дойнов, чийто флаг беше вдигнат след като топката влетя в мрежата на Янко Георгиев. Да, явно решението на терен е коректно и Иван Коконов е бил в положение на засада. Октай Юсейн пробва да преследва отклонената топка, пробва страхотно отиграване от страна на Станислав Иванов. Чинонсо Офор с лице към противниковата врата търси подаване към наказателното поле. Цонев за Станислав Иванов, който завършва. Дали не си попречиха в тази ситуация Станислав Иванов и пък прави впечатление, че е доста комбинативен. В тази ситуация Станислав Иванов и Иван Коконов трябваше да комуникират доста по-добре помежду си. Да се разберат кой от двамата ще завършва. Да, и двамата имаха шанс да отправят достатъчно качествен изстрел, само че просто си попречиха и
нито един от двамата не успя да завърши. Всичко допреди това като организация, като отигравани от страна на футболиста Николай Киров беше изпълнено до край добре. Връхлитеше на скорост Иван Коконов, Станислав Иванов. Възможност за Тилев да напредне и да завършва. Предпоследното му докосване беше достатъчно добро. Това го лиши от възможността да завършва. Намери Станислав Иванов, който от своя страна стреля в близкия гъл на Янко Георгиев, но Янко Георгиев реагира и улови. Чудесни докосвания от страна на Станислав Иванов.